както и затруднението на журито, беше също най-голямо. За нас е много важно това, че младите хора, които се устремяват към изкуството, техните учители, които с такъв възрожденски дух се опитват да ги вдъхновят, за да правят изкуство. Това, че Сливен за пореден път доказва, че едно място, което обича театъра, и едно място, в което театъра се случва и иска да се срещне с другите млади хора, които правят театър. Изключително се радваме, че тук има такива хора, които от години правят това прекрасно усилие. И затова тази година Гран При отива при. Но при това искам да поканя господин Димитър Митев, председател на Общинския съвет на община Сливен, за да се надява. Трето място получава група Арлекино от град Котел. Театрална формация Днес от град Карнобат. Още едно второ място, театрална студия Млади артисти, град Павликени. Браво! Сега ще обявявам първите места. Първо място получава театрална трупа Ехо и... Да, и парична награда, която е осигурена от господин Радослав Кутийски. Браво! Специална награда.
Това е награда за оригинална интерпретация, която се дава на нашата ръководителка Диляна Димитрова, която има и малка парична награда, осигурена от господин Кольо Минев. Браво! Първа награда получава спектакъла на Валерий и приятели от град Бучар с парична награда, осигурена от госпожа Кръстанка Шахмян. Отива при театър Класика.